Здравейте на всички и добре дошли, драги зрители, в седмия епизод в поредичката на Metal Gear Solid, където преди път тук приключихме, трябва да локализираме някакви комуникационни работи. Обаче това място тук не ми харесва, аз ми се иска, че малко по-нависоко. Първо мисля да... Ето го е. Е, това трябва да унищожим. Intel Radio според мен. Тук е някакъв печага. Тук има още един. Тук има още един. Тук е двама, трима, пет, шест, седем, осем, девет. Направо е пълно с хора тук. Сега сме на концерт на Веселин Маринов. То няма какво да остане направо. А някой тук пали камиона и заминава. А това е този камион тук. С някакъв, който е пълен с някакви неща. Ние не може да се го вземе това камион. Явно не може. А тук какво стана? Добре. Слизам долу. Не мисля, че тук е най... Ооо, тук определено не е най-доброто място за атака. Чакайте. Мисля да отида и там горе някъде. Хайде по-бързо. Два надолу. Стана един. Така. Чакай. Не си ме видял, Не. Никой не ме е видял. Ама никой. Защото аз тук вървя назад. Натискам W и вървя назад, разве? Мога да вървя напред. Искам назад. Назад, друго се назад да върви тега. С дупто напред. Така. Добре. И какво трябва да направя? Как да унищожим тази антена? То не ми дава да правя нищо. First you have to identify the targets. Recon the site with your binoculars. Once you know where the targets are, take them out to put their network out of action. That's another one of the targets. Добре. Дали виждам други ли баци? Честно да ти кажа, всички виждат мен. И всички идват тук при мен. И не мисля, че вече има значение какво виждам или не. Защото вече всички знаят къде сме. И мисля направо да ги запукам тук, защото... Само граната не искам да хвърля. Чакай! Първо да довърши това. И тогава те мятам и тебе. Имам 6 патрона, чакай. Презареждам. Така. Чакайте да успокоиме нещата. Изи. Сега сте викали. Искам всички да се успокоиме. И аз да взема и това. Айде, баци! Мислих, че това
беше между другото едно от тези работи. Покажи тебя! Покажи тебя! Продължайте, печаги, дайте, защото въпарат тук на... Остана един мая. Само няма да ми приказваш тук една... Айде. Уууу, тук там още един, бе. Чакай, бе, чакай, бе, чакай, бе, чакай, бе, не искам да дърам, бе. Добре, това беше май. Тоест сега се успокоиме малко, нали? Защото аз се напрегнах много. Сега вече мога ли да унищоча тези работи? Тук имаше някакво такова. Я чакайте вече, да се изправям. Е там ма такова, бе. Сега ще отида да видя. Или нямаш. Е такъв гранатомет. Тук дали има гранатомет? А това в хубавата група? Имам за прилична туалетна. Гранатомет само, само гранатомет няма. А как трябва да ги унищожим на тези работи? Е, това тук не е ли гранатомет? Ето го, я да видим сега. Я се завъртиме така. Или къде да стреляме? Тук отгоре. Чега, ти знаеш какво направя? Ще умреме тук, бе. Ще умреме тук, бе. Ааа, унищожих го. Унищожих си го самичек това. Пък исках да гръм на другото, бе, печага. Как ти, как го направи това нещо? Капайта, това е един. Замечен взрив. Ущерб неизвестен. Прием. Это КП, понял. Ты още ли? Върши работа. Добре. Въпросът е, че не знам какво ще правя, като ми свършат. Всем боевым группам!
Айде. Айде, защото не искам да ми... А там още една. Как така, бе? То беше при нея, бе. Как, бе? Последната граната. И сега като нямам граната, какво правим, печак? Let the support unit help out if you need to restock. Transmit a request from your iDroid. That antenna is one of the targets. Take it out and the mission's complete. Значи много се радвам, че като го направя това и мисията ще свържи. Ще свърши. Въпросът е, че resupply ammo. Supplies requested. И как ще дойдат сега тези работи? Някой ще ми каже. Идват ли? Къде са, защото? Защото идва някаква буря. Supply drop complete. Къде е supply drop? Е, това ли е? Supply box. То остана тук скандално. Аз как ще си видя supply box-а? Няма проблем, че всичко е пръснато, нали? Смисъл... Аз не ги поръчах тук, но както и да е. Я чайте сега. Стига, бе! Ти се правиш майтап с мен, бе. Айде си ходим тогава. Чакайте сега да викнем коня, защото аз знам как се вих кон вече. Всеки път забравям, но този път. Този път знам. Ако обичаш, ела тук долу. Ако обичаш кон, ела тук долу. Браво е. Айде си ходим. Сега освен да повикаме и коня, и това, и коня. И хеликоптера ли? Extraction arrived at Mother Base. Development project has been added. Truck. Mortar. Helicopter, yeah. Support helicopter requested. Ама аз не искам support helicopter, бе, печага. Marker placed. Не бе. А, чакай бе, той си е същия хеликоптер, аз направо тия. Аз направо тия, бе. Не знам защо реса по хеликоптер, а то това е тук, бе. Аз направо тук до мен. Ей, тук си го чакам направо, паркирам. Паркирам с коня. Воу. И чакаме хеликоптера, който да дойде. А това там не е ли той? Това там величината. Мене се струва, че това е. Да, добре, чакаме да дойде си хореме, запукваме нататък нещата. Имаме мисика, имаме мисика. Имаме време за още една мисика и няма какво да стане изобщо. Та беше така лекичка, хареса ми. Не беше много запърпаща. А то хеликоптер по-бързо не може да дойде. Айде! LZ Landing Zone. Тук ли си паца? Каца. Добре. Добре се дори. Направихме там. Айде. Какво стана с коня, бе? Дай тук това. Много ми хареса това, че мога да се стреляме тук, обаче никой ще се стреляме, не мога да разбира.
Мога ли един път, примерно, да викна хеликоптера? И да го използваме този хеликоптер да ги разцепим направо. Mission complete. Mission complete. Айде. Участваха аз и другите. Our army is growing like crazy thanks to you, boss. In fact, it's getting downright crowded around here. To bring a greater number of people on board, we'll need to expand our facilities. Добре. To that end, I've created a base development unit. Добре. It has two roles: material refinement and platform construction. Добре. I'll start with the material refinement part. The base development unit procures material resources on a regular basis according to its level. The materials are stored in containers and placed on the deck of Mother Base. Once they're finished being processed, they can finally be put to use. By using these materials to build new platforms, we'll be able to add a greater number of staff to our ranks. Mm-hmm. We don't need any specific instructions from you to refine the materials, but I want you to be the one to decide how we construct platforms. Okay. Once we have sufficient GMP and the required material resources, you can issue construction orders from your iDroid. Добре, т.е. трябва да строим някакво работа, така ли? Може. Трябва да строим някакви неща. За да си разширим базата. Въпросът е... Бас, we received a back channel request from Langley. Updated. We'll find a piece of new American military hardware that's gone missing in the mountains of Afghanistan. It's a difficult mission, but I'd say you're back in top form by now. Check your iDroid for the details. Accept rewards. Rewards. Okay, bonusy tuga. Check it. Development project has been added. Добре, взехме си някакви работи тук. Въпросът е, че искам да дойда на Mother Base. И development, develop weapons, items, resources, staff, database, development. Какво е това? Weapons, items. Сега да видим сега какво е тук на weapon, items, защото ме е много интересно да видим. Please specify a project. Ето къде е бил батко, бе. А това какво е снайпер? Development required. Имаме 40 000 GMP и 4 и мисля да го взимаме този снайпер. Айде, друго си да имаш снайпер, печага. Ето как ще си купуваме оръжие, което е добре. Тоест трябва си ги разработваме тези неща. Но това какво е? Това е приспивания пистолет. Добре, искам да си излезем. Weapons, body, buddy или... Също така, бъди еквипмент. GMP. Правя, искам да правя всичко. Добре, това са някакви парад так, което не знам какво е. Еквипмент Battle Dress. Battle Dress for the Horse. О, това е нещо за кончето. Тука. Окей. Okay. А то имаше и нещо друго, не? Чакай да взема. Драги зрители, трябва да ги разгледаме тези неща, защото иначе няма... Тук е за коня. Тук как да цъкна на 1.3? Горе не мога. А тук хеликоптер. Please specify a project. GMP 6000. Рекуара 60, аз имам 500. Аз съм пълен с пари, бе. Поръчвам всичко, бе. Но тук надолу 20 000. General Prof. Star, такъв хеликоптер, хай се изкокара на гвенжен за скорите тъбе. Тук имаме някакви
автомати, някакви лудници, 1 милион. Добре. На мишън. Ама той има и някакви други. Я чехе, бе. Какво е това сега? Side up list. View side up. Challenge task list и cassette tapes. Missions list. Please select a mission. Добре, бе. Селектвам. Айде. Mission accepted. Danger wall. Тук е danger wall. Кво сега? Кво сега? Кво сега? Select equipment. Я да видим. Мога ли си primary weapons? Обвече ми снайпер! Ой, ми снайпер! Аз съм най-големия! Аз съм най-големия! Така, тук няма какво друго да избирам между другото. Нормал. Battle Dress, Western Track. Аз... Battle Dress веднага на коня, бе! Май! Какъв е то, коня? Select Charter. Tiger Style. Стандарт скраф. Ама, ние сме много целите в кръв, аз като си взем един душ. Така. Айде. Айде да ходим, бе. Се запукваме, имаме малко време. Да много не стигне за тая. Тоест, точно стигне. Правим го. Малко по-дълго ще направим епизод, ако трябва. Само да направим тази мисия. Давай, резюм. Старт. Over the fence. А то това между другото беше първият чаптър. Явно в първият чаптър има 6 мисии, които трябва да направим, за да отидем във втория чаптър. И тогава между чаптърите ще има някакви видеа, така. Не знам, защото в началото имаше доста повече видеа. He's offered his technical skills to us as long as we can guarantee his safety. You have to extract the target. Добре. Трябва да намерим някакъв печага и да го екстрадираме. Екстрактно по-точно. Boss, your target just happens to be the man who developed your prosthetic hand. He's the only one capable of maintaining it. If we bring him in, I'm sure he'll be able to modify it in all kinds of ways as well. Сега, знаете ли какво? Тук между другото много ми харесва това местенце. Защото мисля да легна е тук. Точно е тук да легна. Даже може и да не лягам. Tap switch камера. О, ние с това тагвам всичките. То гледайте какво става, ама вече не мога да тагвам. Добре, тогава ще тагнем с това. Има ли други? Сега, мисля да се пробвам аз снайпера върху тия печаги. Защото имам опит от снайпер елит. От снайпер елит имам някакъв опит. А тук има някаква дива овца, която търчи. А те тук разбраха ли, че ги гърмим? То оцелихме ли го, не? Ооо, оцелихме го, не? И сега в дупите го оцелихме. Между другото, първият път беше в главата. Тук е някакви диви кози и търчат. Ооо, точно там трябваше да застанеш ти, моето момче. Добре. Двама са долу. Тук има ли контейнер, който да взривиме, за да им стане лошо? А то там... Какво пада толкова време? Някаква гилза ли пада тук? Hey, boss. You see many animals in the field.
Truth is, an environmental NGO has asked us to remove wild animals from combat zones. If you have the time, can you extract some back here? There's a reward in it for us. Какво да екстрактнем някакви овцели, бе? Чакай сега, да екстрактнем тази овца, така ли? Оооо, откъде бе? Чакай бе. Къде то? Някъде тук високото ли ми е? Ти откъде да иде бе? То нямаше тук никой преди малко. Тук е някъде горе. И другия. Чай да презаредя. Добре. Хай, изчезвай. Чайте се. Сега съм се занимавал с овце. Разни печаги. Чакай бе, баци, чакай бе. Айде. Без теб. Продължаваме. Исках да си... Тук имаше една овца, която исках да екстрактна. Която, разбира се, вече я няма, но... The target is somewhere inside that outpost. Добре. The Soviets consider him a traitor now, so he'll be treated like any other prisoner. Ма между другото... Чакай, бе. Я ела тука, бе. Аз защо трябва толкова... Къде си? Защо трябва толкова бавно да ходя? Да си изкарам... Айде, давай. Чакай сега. Тоя контейнер тук преди малко ми хареса. Мога да го взема целия ли? Какво? И какво мога да го направя тогава тоя контейнер? Аз не мога да го отворя. Ох, се хачи тук горе и му сложа... Два балона. Не мога. Значи трябва да се апгрейдна тези работи, за да мога да се взема контейнери. Добре. А такива... Доколкото знам, мога да се взема и такива работи. А, не мога и такива неща. Не мога да взема и такива неща. А там има някакъв печага, който мисля да... за мен. Някакви неща. Благодаря. Даже има и някакви листи, които мисля да взема. Добре. Добре. Точно 30 минути още не сме намерили печагата. Обаче ще го намерим. Правим. Макар и малко по-дълги епизоди. Nice find. Analyzing the intel file you picked up. We've got a fix on the target. I've updated your map info. Check it on your iDroid. Development project has been added. То е някъде. А това? Тук сега вече не трябва да унищожаваме тези работи, обаче трябва да отидем там горе. Айде да ходим горе това. Ще има ли печаги за убиване? Аре бе. Защо не мога тук да мина? Нали съм от батка? Искам да мина от тук. Е!
Чакай. Скрих се в кутия ли, бе? В кутия ли се скрих, бе? Ще гръмля ли тази? Ей, мат! Имам си кутия и се скрия в кутия. И мисля да ги правя от кутията. Оп! То това е... Това е комично направо, как се казва. Будьте бдители и найдите нарушители. Конец связи. Трое-два, что случилось? Ответьте, трое-два. То това е комично, аз съм в кутия. Чакай, идва колет. Спокойно, това е колет тук. Не искам да се притесняваш. Специална пратка DHL пристига за вас. Те ни казаха да не ги приемаме тези неща толкова лесно, защото... Ай, стигаме, чакай, оставя тая кутия, бе. Вземете тая граната там. Чакайте, че много се съсредоточих тога. Мисля да им хвърля една граната на теб, чай там. Така. Така. Е! Кой откъде вика, не мога да разбера. Тей, а тук имаше нещо на масата. Чакайте сега. Добре. Ооо, ще ти ли бе? Само къде трябва да хора. Тук имаш някакви работи за взимане. Които взимам, драги зрители, този епизод стана доста дълъг.
О, е там. Къде трябва да ходя? Косното е, че не показва сега път къде трябва да отида. Аз мисля, че то наше ще е някъде тук. А не го няма. Я да видим, аз не мога да разбера къде трябва да отида. Това какво е? Soviet Soldier. Last known position. Значи тук някъде вътре трябва да е това. Въпросът е къде? Е, това ли е? О, това ще е. Добре. Сега трябва да го изкараме навънка. Айде, давай, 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 давай. Чао. Target extraction confirmed. Your objective's complete. Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land. Outpost captured. То беше последния, нали? Чакай, ти идваш с... Ти идваш с мен. Айде, чао. Добре? Чакайте сега такова ме тогава, да изчезнам. Защото тя някъде... Давай, идва да баци, как? Мале, какво слизане тук 2016 и 2017? Кон? Драги зрители, аз само ще си викам хеликоптер, нещо, което вие дълбоко ви е познато, така че няма да ви правя свидетели на това нещо. Къде мога да си викна хеликоптер? Чак тук. И ще си... А мога ли да си викна хеликоптер тук, бе? Не мога. Значи най-близкото е тук. И ще ви кажа, че това ще бъде всичко за този епизод на Metal Gear Solid. Надявам се да ви хареса, имаше малко екшен. Добре, се получават нещата и гръчката много ми харесва. Остана ли мисля още една мисика, която да приключим чаптера. Тъй че, ако клипа ви харесва, винаги мога да натиснете лайк и да оставите коментарче. Аз ти чакам хеликоптера, а вие чакайте следващия епизод. Това беше всичко от мен и от Metal Gear Solid 5. Чао, чао!